Здравейте! Ние сме в Крайова, Румъния. Това беше майка ми. Това пътуване е кратко уикенд пътуване за рождения ден на Майя подарък. Нали така? Пътувахме доста, може би 7-8 часа от Кърджали до Крайова. Минахме през Оряхово, с ферибота пресякохме Дунав и след това за час и половина сме тук. Разхождаме се в центъра, много красиво, коледно украсено. Коледен базар има много известен в Крайова, който предстои да видим и да ви покажем. Ето го! Цяла каляска има, украсена. Ето поредната украсена улица. С коледни светлини. Добро утро! Втори ден в Крайова. Намираме се на входа на парк Николае Романеско, който ще разгледаме сега. Продължава да вали. Страхотно време оцелихме. Ще запомним Крайова с хубав дъжд и сега ще ви покажем какво представлява този парк. Никола. Романеско, ето го. 1970-2023. Тук е имало мост ли? Може би още има. Хайде да видим. Виж, тук също е украсено коледно, според мен вечерта тези светлини светят, да. Е, на древени косове или на дата на дърво, но много яко. Да, всичко е направено в един стил. Това е благороден елен. Гледай каква е разликата в размера, нали виждате? Паркът Романеско е много добре поддържан, с доста голям зоокът, но искам да ви кажа, че зоологическите градини за мен са едно много тъжно място, тъй като всички животни са принудени да живеят на
някакво ограничено пространство. А това са диви животни, на които не им е отредено да живеят по този начин. И за развлечение на нас хората, за съжаление, ние ги затваряме, за да си ги показваме. Вместо да отиваме в дивата природа и там да ги наблюдаваме в естествената им среда. Но така или иначе сме тук и животните са тук. Обикаляме около едно голямо пространство и разглеждаме каквото има. Ох, бутна ме. Сега ще го видя. А той я ги гледа самотния. Искай гледа. Отворени. А ти, е тук ли тези къщички? Да. Даже мирисам. Хайде, отиваме да видим какво има за хапване. Тук има попкорн. Попкорн, да. Как има? Тук гофреци. Уофъл. Тук не знам. И, да, грея новинца, ти има и. Манички. Тук има бургери. Капучино. Някакви за ядене. Памук. О, да, Майя, това е твоите любими тука, суджучета. Ето коледни бисквитки. Въртим се. Ето и колелото се върти. Доста е голямо. Много внушително. А, Лондон е по-голям. Е, Лондон най-по-голяма, но тук е Румъния.
Вече съм. Дунав мост 2, Видин Калафат. От тук преминаваме границата. И отсреща е Видин и България. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да сте почувствали духа на Коледа, както ние го почувствахме в Крайова. Благодаря, че ни гледахте и ще се видим следващия път.